Категория 86 кг, победител Збигнев Барановски, Полша, следваща среща, същата категория, Сукията Катани от Япония, Ишван Вере по Унгария. Матч A, victory for the wrestling rules, Збигнев Барановски, Полонск. Next match in the same category, Сукията Катани, Japan, in red, and István Vered, Hungary, in blue. Категория 97 кг, четвъртфинал, победа за Ахмед Батаев, България. Следваща категория 86 кг, четвъртфинал, Абу Бакар Абакаров, Азербайджан, Азамат Даулет Пеков, Казахстан. Матси, winner in the category of 97 kg freestyle, Ахмед Султанович Батаев, България. Next match, freestyle category of 86 kg. Quarterfinal, Abubakar Abakarov, Azerbaijan, in red, and Azamat Daulatbekov, Kazakhstan, in blue. Okay. Watch it!
you were really. Следваща среща категория 74 кг, 4 финал, Георгиус Кутюмоцидис Гърция, Мичел Луис Файн Силвър Израел. Матей, winner in the freestyle category of 286 kg is Сосуце Такатани, Japan. Next match in the category of 274 kg, Георгиус Кутюмоцидис Гърция and Mitchell Mooney, Fine Silver, Israel. Следваща среща 125 кг, четвърт финал, Даниел Лиги.